Как се предполага, че трябва да снимам нещо, да търся нещо, да съм адекватна. Пък ако бях сама и да карам, няма как да стане. Мултитаскинг, ама това е прекалено вече. Кажи добро утро, бейби. Добро утро. Къде отиваш? До Пловдив и после до София. Защо отиваш там? Имаме да предоговорим днеска дръвчетата, които ще дойдат през есента, защото миналата година, като нямахме напояване, имаме висока смъртност на новите насаждения. Заради това направихме тази година първо капковото напояване, да сме сигурни, че ще бъде на време. И сега ще отиваме при разсадника, с който ще работим, и есента да ги очакваме. И след това отиваме до София, за да направим други две важни срещи и да заредим един партньор, Зоя. И междувременно трябва да направим една среща с нашите първи потенциални служители. Тоест ще ни трябва, но интервютата, разбира се, с няколко. И сега си тръгваме с кафенцата. Колко е часа? 8 стана ли? 2-3. На време. Това беше един истински натоварен ден за нас. Не знам доколко съм успяла да го ловя, бидейки първия ни влог, но ще ни гледате по-голяма част от времето в колата, където всъщност мина и голяма част от деня ни. Обадиха ми се от Държавен фонд земеделие, всичко е наред с документи, само искат да По пътя се и уточняват разни неща, които трябва да изчистим по второто ни изплащане за програма Млад фермер. Не дейте да карате и говорите по телефона. Тук почти сме пристигнали вече и Преска е доволна, защото е яла сладлед. Те ни чакат. Да, имаме сериозна заявка, имаме и за проект за преработка, по принцип за всеки за преработка. Към момента ми ги правят нещо, ще има по нашите. Господинът, който ни посрещна, беше супер мил, остави ми вода без да съм питала за нея дори, а това са супер много декари домати, което ви показваме в момента. Това беше много добър човек. Тук виж как е плътно така. Да. Защо е така? За да има здраво такова, да се държи, защото плода натежава. Да. Искаш да парат. Преска намаза пак. Пична среща до Пловдив приключи. Сега отиваме към София. Да, отиваме към София. Добре, доволен ли си от срещата? Много съм доволен. Човекът, с който работим, е един от най-сериозните в сферата на овощарството и за производството на посадъчен материал. И съм сигурен, че с такива хора може да достигнем до много високи резултати и решаване на проблеми като черна златка, схеми на засаждане. Много е важно при създаване на овощна градина с каква цел се създава, дали за фреш маркет или за преработка. Тях, когато и съдействаме също с такива хора като тях, много от проблемите се решават в последствие на работа, за да може да преминем по-бързо през тези етапи, защото иначе всичко в ранното насъждение е много дългосрочно, много енергоемко и капиталообразуващо също. Да, и вече първите сливи, които ще вземем, ще са Първите сливи, които ще вземем, са на есен, като вече сме изградили инвестицията за капково напояване, може би първата беритба ще бъде на следващата година, защото са доста развити, доста са бързо се разрастват. Да, е много скоро. Да. И по този начин целим много по-рано плододаване на градината и по-бързото влизане в плододаване, което означава, че по-бърза възвръщаемост на инвестицията. Да, така малко бизнес перспективата. Да.
Как се казваха сорта? Не помня. Кармела. Кармела. Да. Значи грешка, не е Кармела, Кармене. Колко романтично звучи. Крушата Кармен. Но ние вече на магистралата питам. Да. Колко бързо. София 126. Тук в Южна България връща се наляво, само надясно трактори, техники, посачки, ау. Нашата кола е пепелива, всички земеделски коли са пепеливи. Нормално. Когато работиш на полето е така. Да, неизбежно. Това като забрана не изглежда на рекламирането на хазарт. Ами по принципа, нали, съобразяваме се с количествата и договоряме се, уведомяваме всички наши партньори, като идваме изпратена по вашия имейл, като ги като ги разгледате, ще се радваме да работим заедно. Да. Пак хазарт. Пристигаме. Спирка номер 2. Дестинация. Дестинация 2. 2 ли? 2. Ние даже си познахме кашоните, уния с сините лентички са наши кашони. Ха-ха! Малко разтоварна дейност. Господина с бучето разтоварва се от така. Няма как. Вече от 1 час кръстосваме София, наляво надясно, като отидем до склада, който трябваше да заредим, който е къде е? В Люли. Да. И сега се връщаме да ходим да хапнем и да сме по-близо до място за следващата ни среща, което е в Димитър ли? Да. Нещо такова. И както имахме време, в следващия момент вече бързахме. Аз търсих Нотино, за да помириша нещо, което много исках да помириша. То е било на етаж -1, аз си мислех, че е на 1. Но това са съвсем нормални неща за мен. Стигнахме на време, да всичко беше наред. Как се предполага, че трябва да снимам нещо, да търся нещо, да съм адекватна? А пък ако бях сама и да карам, няма как да стане. Мултитаскинг, ама то това е прекалено вече. Там ли ни е колата? Там. Я кажи, събуди ли се? Как? Аз като чуя за по-сериозни проекти и така, адреналина в мене Набира, скача, изригва. да. Аз се стряскам. И като чуеш малко по-сериозни неща за сгради, за преработка, за машини и нещо става. Аз съм в онлайн света си и там си оперирам. Той за там става работа. Ще стане. Човек таки безсрочно. На калмари. Сега отиваме към място номер поредно. Сега, понеже за срещата, следващата ни среща, е хубаво да носим едно сошче, което са ни казали да носим. Да. Нищо няма да казвам повече. Но ние нямаме и по някакво чудо в колата също няма никакъв сос. И като или пълни диваци, какво ще направим?
си го сами. Като сме го забравили, ходим да си го купим. Обиколихме София още един път. Да си от Днес соса. сме навъртяли 100 км в София. Това с купуването от магазин не се случва за първи път, защото аз миналата седмица така бяхме останали без сладка отбивна. Нито една. Ами трябваше много спешно една бурганче. И си купиха в магазина. Ние сме единствените, сигурно, които си купуваме. Това не говори добре за планинга ни. Adobe Pro безплатно тоже. И това е последното място, на което трябваше да бъдем. Повода за събирането беше един, но ние отидохме с друга цел да се запознаем с една дама, на която да дадем от нашите продукти. Дадохме ги, много ги хареса. Една част от хората ги познаваме, защото са част от бизнес менторската програма, от която сме част, но другите не ги познаваме. При третия план спестяваме 6000. Аз съм на 0 постоянно. Аз съм на третия план. 9 и почти половина. Вече успешно се прибираме от София. Пътуваме. Последната ни среща беше по-дълга от очакването, защото беше премесена с презентация на круизи. Човека, който не е почивал от 2 години, повече даже може би, беше на презентация за круизи. Как ти се стори? Отекчаващо малко. Отекчаващо? Да. Не ти ли хареса? Харесва ми, ама не са на приоритетен план сега в момента кризите. Не искаш да ходиш за $1200 в Гърция на 7-дневен круиз? Ми, няма да го откажа, ама има да се правят много работи към момента и нали си към този момент не е приоритет. Няма да ходя на круиз.